гледай какво става. Днес кай на среща Елин, до вечера кой знае какво ще се случва. Направо нямам търпение до коктейла, честно. Да, и аз искам вече да видя клюката. Да, да. Искам да ви клюката да видя. Да, и да видим какво е станало на среща, видим всички как се държат. Сега 100% супер много клюкарят. Разочарована ли, че всъщност Елин бе избраната от него за индивидуална среща? Честно казано не съм. Очаквах го да се случи и се радвам, че точно тази среща е подбрал за нея, тъй като моята среща си я представям с екстремна, с много голям адреналин, с динамика, нещо, което да ме разтърси из основи, нещо, което не ми се е случвало до момента. След тази страстна среща между Боряна и Евгений, Айлин усети, може би, че започва да губи своите позиции и трябваше да направи нещо много дръзко, да действа бързо, за да се върне отново на челна позиция и го направи. Вчера така основното нещо, което най-ново ме шокира, беше целувката на Айлин. Да. Много нагло. За мен беше изключително показна и грозна. Все едно да покаже, че по някакъв начин е над нас, да привлече вниманието към себе си и най-вече да предизвика реакция от страна на бубето. Тя така го извъртя, тя го направи, тя направи. Беше точно като някакво кученце, което си припикава територията. Така го видях наистина. Да. Вижте, той е мой, да, нали? Да, но пък явно на Евгений му е харесал, защото веднага след това нещо получи среща. Явно го е заинтригувала. Тя, Елин, много добре знае как много премерено действа. Точно топло и студено, това, което мъжете ги закачва всъщност. На част по лъжичка. Първо се дърпа леко, после му дава малко, кокетна е, флиртува. Такава миличка е хитрушка. Да, липиличка е емоциите с мъжете и просто намерила правилния подход. А Валерия, какво ли си мисли за това? Да, това е също много интересно. И на мен това ми е интересно. Ами тя май се зарадва, така аз видях щастие в очите. Аз вече не съм много сигурна дали това щастие е искрено или по-скоро се преструва. Със сигурност на Валерия ни е станало приятно, че Айлин е поканена на среща. След вчерашния момент, който имах аз с Евгений, тя си дава ясна сметка, че лъча на прожектора вече не е насочен само към нея и е напълно нормално да проявява чувство на ревност и притеснение. Когато едната се почувства отхвърлена или нейната приятелка е предпочетена, това би предизвикало и двете имат его. Очаквам съвсем скоро на Валерия да й потънам гнилите.